Здравейте! Много се радвам, че имам възможността да споделя с вас, дори по един такъв нетрадиционен начин, участието в този твърде интересен международен форум. Благодаря на организаторите на конференцията и специално на господин Стефан Стефанов за предоставената ми възможност да взема и аз участие в дейността на българските учители. Докладът ми е на тема сътрудничеството между Българското неделно училище и семейството, тенденции и проблеми. През последните години сме свидетели на бурното развитие на българските неделни училища в чужбина. В дейността на тези огнища на българския дух се открояват тенденции и проблеми, които заслужават да бъдат обстойно проучени. Настоящото изследване е опит за установяване на тенденциите в сътрудничеството между Българското неделно училище в чужбина и семейството, както и очертаване на някои проблеми, възпрепятстващи тяхното ефективно взаимодействие. Проучването е структурирано в две направления и е насочено към две групи участници в процеса – родители и учители. Използвани са количествени данни, събрани с помощта на анкетни карти, с цел изследване на отношенията между родители и училище. Изследването е осъществено в две български неделни школа в Испания – Българско неделно училище Свети Седмочисленици Тарагона Реус и Българско неделно училище Свети Кирил и Методий Барселона. Поради големият обем на получената информация, в настоящата разработка са представени само някои аспекти на отношенията между неделното училище и семейството и са разгледани ограничен брой показатели. Всички данни от проучването са представени в друга форма, различна от настоящия доклад. Кратка характеристика на феномена Българско неделно училище в чужбина. Организацията и поддържането на български неделни училища в чужбина е дейност, която се изпълнява от български организации, асоциации, дипломатически представителства или църковни общини. Българското школа в чужбина е структура, която се посещава от децата в извънучебно за приемащата страна време. Дейността й се развива в две основни направления – учебна, класна и извънучебна работа. Посещението на занятията в неделното училище е изцяло на доброволен принцип. Няма механизъм, който може да задължи един родител да запише детето си в такъв образователен център, ако той не желае това. Много често обучението на дете или подрастващ в неделно училище означава лишаване на цялото семейство 8 или 9 месеца в годината от почивка в неделния, респективно в съботния ден. За да премине към едно такова действие, един родител трябва да е силно мотивиран да съхрани българските корени на детето си. Съвсем не е без значение фактът, че в края на учебната година всеки ученик получава удостоверение за завършен клас, което се признава от училищата в България. Според данни на Министерството на образованието, броят на българските неделни училища в чужбина е 136. Трябва да отбележим, че това са само школата, за които има официална информация. Те развиват своята дейност съобразно изискванията на постановление номер 334 на Министерски съвет за българските неделни училища в чужбина или по национална програма Роден език и култура зад граница. Никой не разполага с данни за броя на училищата и съответно за броя на учениците, които не обвързва дейността си с българската държавна политика. Българските неделни училища в чужбина възникват и развиват своята дейност, за да отговорят на една много важна потребност на българите, които живеят зад граница – съхраняване на националната идентичност от децата и подрастващите, и една от общите характеристики на всички български училища в чужбина са тесните връзки между бенефициент, образователен център и семейство. Чрез анкетни карти, изследваните 36 семейства от двете неделни училища всъщност обхващат 48 деца. Въпросите са насочени към установяване на тенденциите и проблемите в сътрудничеството между родителите и българското училище. Поради ограничения обем на настоящата разработка ще представим анализ на 6 от общо 8 въпроса, залегнали в анкетата, попълнена от родителите. Чрез въпроса «Как вие си сътрудничите с училището?» се разкриват тенденциите на взаимодействие между семейството и училището. Прави впечатление големия дял на родителите, които не взимат участие в училищния живот – 58%. До голяма степен това се дължи на нежеланието да се занимават с странични неща или да се натоварват за допълнителни задачи. Голям е делът на тези, които участват в организирането на извънкласните дейности – 31%, което показва колко важна е тази страна от дейността на школата. Много малкият брой на тези, които участват в дейностите на родителския съвет – 6%, се обяснява с ограничения брой членове на съвета. Прави впечатление, че никой не се ангажира с извършване на ремонти и поправки. Тези дейности са оставени изцяло в ръцете на бенефициентите или на учителите от неделните училища. Показателен за ангажираността с дела
с делата на училището е отговорът на въпроса: познавате ли добре правата и задълженията на членовете на родителския съвет? 69% от анкетираните познават правата на родителския съвет. Малък е делът на тези, които не се интересуват от това. 6%. 25% отговарят, че се интересуват, но нямат информация. Би трябвало на събрание с родителите отново да се изясняват както правата, така и задълженията на родителския съвет. Един от отговорите, заслужаващи специално внимание, е невъзможността на неделното училище да функционира без подкрепата на родителите. 86% от анкетираните са убедени, че училище без родителска подкрепа не може да съществува. Останалите 6,8%, които смятат, че може без родителска подкрепа или не могат да отговорят на този въпрос, вероятно насочват вниманието си към прословутите такси, с които се допълва финансовата издръжка на неделните училища. Нито един от анкетираните не смята, че работата на неделното училище трябва да претърпи коренна промяна. Приблизително еднакъв е делът на тези, които не могат да преценят, и на тези, които смятат, че нищо не трябва да се промени. 31% отговарят, че трябва да се направят известни промени, което е свързано и с отговора на въпроса: какво не ви харесва в неделното училище? Голям процент, 69%, отговарят, че всичко им харесва. 31% не харесват следите паралелки, предоставянето на списъци с препоръчителна литература за лятото, липсата на кръжоци при големите ученици, все още недостатъчно добрата материална база, липса на място за паркиране, разговорите, които водят децата в междучасието на испански език, родителите, учебната програма във втори клас. Става видно, че част от нещата, които не се харесват на семействата, не могат да се променят, защото не зависят от организацията на неделното училище, като създаване на нови паркоместа или промяна, може би подмяна на родителите. Останалите нехаресвания могат да се превърнат в харесвания, ако родителите по-активно се ангажират с дейността на училището. Кръжоци могат да се провеждат и през други дни. Не е задължително това да се осъществява в неделя, когато децата имат 45-минутни часове. Още повече, че със сградния фонд едното училище разполага 7 дни в седмицата и наем за него се плаща 12 месеца в годината. Недоволството от разговорите на учениците на испански език в междучасията, по време когато при тях няма учител, буди недоумение. Родителите споделят, че често децата им разговарят помежду си вкъщи на испански, а не на български език. Прави странно впечатление желанието на родителите да има по-добра материална база и едновременно с това нежеланието им да се ангажират с ремонт или подобен вид дейности. Родителите недоволството от липсата на друг задължителен предмет във втори клас, освен български език и литература. Желанието е да се изучава околен свят. Това е и въпрос, поставен много често от учители. И оценката от този предмет да се поставя в удостоверенията за завършен клас. Това е проблем, чието решаване стои извън възможностите на училището, а е в компетенциите на Министерството на образованието и науката. На въпроса какво ви харесва в неделното училище, преобладаващото мнение е, че това школо съществува, за да се поддържа жив българския дух, родния език и получаването на знания за българската история и география, поддържането на народните традиции. Семействата търсят начин да съхранят националната идентичност на децата си и българското неделно училище изпълнява успешно тази задача. Анкетните карти, попълнени от учители, дават твърде интересна информация за ситуацията. Всички учители отбелязват участието на родителите в някои дейности на школото и всички искат промяна в отношенията родители-училище и то по посока повишаване активността на семействата и задълбочаване на сътрудничеството между родители и училище. Голямата част от учителите смятат, че семействата познават до известна степен правата и задълженията на родителския съвет и то в частта за правата. Задълженията на този орган почти не се знаят. Преподавателите са напълно убедени, че без родителска подкрепа неделно училище не може да има и това се основава на същността на тази институция и доброволния характер на нейното посещаване. Ако семействата не желаят, няма начин децата да бъдат записани в училището. И отново желанието на учителите за промяна в работата на школото се намира в пряка връзка с активността на родителите. Анализът на резултатите, получени от анкетните карти, позволява да се направят следните по-важни изводи и препоръки. Българското неделно училище в чужбина не може да съществува без сътрудничеството на родителите. Правата и особено задълженията на родителския съвет трябва да се разясняват подробно, за да може всеки да ги познава и да бъде съпричастен към работата на този много важен орган. Семействата са доволни от работата на неделното училище и смятат, че посещението му е начин да се съхрани българското самосъзнание у децата.
Учителите трябва да се стремят към подобряване на организацията на учебния процес и повишаване на неговата ефективност. Поставено е началото на едно много добро сътрудничество между семейство и училище. Нужно е то да се развива и обогатява, така щото ползата за българчетата да е възможно най-голяма. Благодаря ви.